Насам е Света Петка, натам е пощата и Бяла Главна. В центъра сме на град Пловдив, а това тук е апартамент с 30 квадратни метра всекидневна и 3 непреходни спални, както и 2 бани с тоалетни. Заповядайте да го видите. Държа да отбележа, че цената в момента е намалена с 50 000 евро. Според теб, колко струва този апартамент към дата днешна? Ще ви кажа някои специфики. Намира се в нова сграда на Шанс 2000 и има само 2 апартамента на етаж. Отново ще се повторя. 30 квадратни метра всекидневна на пешеходно разстояние от Бяла Главна на град Пловдив с 3 непреходни спални и цената в момента е намалена с 50 000 евро, като имате възможност да си купите и едно двойно парти място. Ако имате интерес, пишете ми, но все пак държа да напишете коментар. Според теб, колко струва?